Никога не съм бил тука. Никога. Много, много тежко и солен. Не мога. Дори няма нищо да. Имам един въпрос. Много е важен. Не знам дали може да ми помогнеш. Хей, според статистиките в YouTube, 50% от вас не са се абонирали. Ако е така, оставям ви 5 секунди черен екран, в които да отидете и да се абонирате и да ми помогнете да стигнем 100 000 абонати. Сега към видеото. Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички, добре дошли на Петец с Зарко. Днес ще ядем храна. Преди една година качих видео, в което буквално ядох храна, която е най-ефтина от менюто. Само че от тогава вие ми пишете коментари, искам да направиш видео с най-скъпата храна от менюто. Затова днес, една година по-късно и след куп коментари, ще направим това. В момента е 10 часа. Та страхотна закуска, единствено само мога да сетя за едно място. И именно това място е Макдоналдс. Най-здравословното място. Много неочаквано, бе. Чакам си парите, окей? Аз бих работил с тях, не съм. Аз казвам го, то пише Добре. Мисля, че трябва на категории. Сладолед, бургер. Добре, аз не правя толкова пари, чакай. Моля ви, гледайте тази реклама. Най-скъпото е 13. 18 лева. 20 pieces, т.е. 20 парченца. Е, това е чикен макнъгетс. Помни ли? Е, това са макнъгетс. Имаме тия чикен нъгетс. Не знам какво е това. Това. Е, нищо е следващия път. Да, без това нямам пари. Именно. Трябва ми най-скъпото нещо, което е в менюто ми. 14 лева! Ами това ще е. Песос! Няма нещо. Толко пари! Откъде? Нищо модерна работа. Модерна. Да, благодаря, че ми снимах дебитната карта. Сега ще ми вземат всичките... Пари! 90 стинки. Имам един въпрос. Много е важен. Не знам дали можеш да ми помогнеш. Има ли шанс да влезем в детския кът? Ооо! Кое стълче си избираш? Човек, никога не съм влизал от тука. Като малък, винаги бях от тия деца, където бяха отвънка. Ооо, тъжните деца! И никога не съм бил от тука. Никога! Тъжните деца! Та, ето хора, какво е да имаш привилегии. Това е толкова тъжен рожден ден, човек. Ей, това ми беше мечтака. Човек. Товато е 50 кг. Вижте го, миличкио! Добре, нека видим. Мале! Майко мила! За 15 лева е добре. Имаме хлебче, изключително меко. Това Макдоналдс е много добре. Имаме сос, който е много добър, естествено, ще е Макдоналдс. Имаме салата, която сигурно е... На 5 дена. Имаме домати, които изглеждат доста... Червени. Червени, т.е. са свежички. И невероятното кефтенце на Макдоналдс, което... А има и бекон. И бекон, който... Между другото, бекон е скъпа храна. Я го пробвам. И виж колко... Добре, ще дам искрена оценка. Почва солено, после сладко, после остава вкуса от бетона. Така че 7 от 10. Вкус. Изключително добро като големина. Изглежда перфектно. Т.е. буквално изглежда се едно от Макдоналдс, което е голям плюс, а не е като пръвно тия обичайните хамбургери, които изглеждат като силно някой ги е из... Колко пари дадахме? 15 лева. Не, много добре. И според мен не си струва 15 лева. Добре, знаеш какво? 10 лева заради големите картофки, голямата кола и това. Но не е 14 лева. Това би ли тъна яла, кога ядеш само ние? Мен да. А за 15 лева тя да ще наям. Миналото видео 15 лева за един ден мисля, че дадахме. Това е доста добра цена за закуска, обяд и вечера, нали? Да. Ме
месото е същото като на обикновен хамбургер. Просто обаче е по-голямо, да, по-голямо. И то бекон... Ти просто не харесваш бекон според мен. Да. И ще се видим направо, като отиваме... към Хепи. Отиваме в... щастливото място. О боже мой, сега го схванах. Сериозно ли го каза това нещо? Човек, да мръжавам 100 000 и шигите обаче не са подобрят. Не знам какво ще правим. Какво може да ядем в Хепи? Давай. Пилешки пръчици. Пилешките хапчици. Без да са ми плащали. Хепи са най-вкусните пилешки хапчици някъде. Хепи, а? Щастливото ми. Здравейте. Вътре има ли места? За непушачи или пушачи? Непушачи. Непушачи. Два места. Да. А има ли климатик зимне? Да. О, значи е скъпо. Значи ще е по-скъпо. Благодарим. Сколко предлагаме черлюков или топот? Ами ние искаме суши. Всъщност ние трябва да го разпределим на секции, защото има огромни сетове. Има сушите по 4 броя. Ние искаме най-скъпо. О, майко ми, това ще е 100 лева. Джамбо. Къде е джамбо? Мисля, че това не е. Джамбо и играчките. Хора, шигите ми са отвратителни. Това ли е най-скъпото? Да. Еми хора, казах, че това ще е видеото. Абе, общо 34 броя. И е почти 1 кг. Това ще остане много. Ако вземем просто същите, просто по-малки порциики. Искаш да ме наречеш, че съм от фалшивите ютубър с кликбейт. Кога съм кликбейтал аз? Никога. Сега гледаш, се поръчваме само две суши. Две парченца, маничката. Добре, дойде ни лимонадата и... Вадя си плочетата. Значи не стига, че плащаме за най-скъпата храна тук. Няма как да не оползотворим всичко до лимонче. Това е... Някаква практика ли е така, да си вадиш от лимонадата плочето? А то е лъжица на това? То е специална лъжица да вадиш. Аз за първи път чувам, че някаква от лимонадата ще си вади половина. Ама то принцип лъжица е за бъркане. Кой бърка с лъжица? Аз бъркам с нож. Чакайте. Тук има голямо разминаване между нормалните хора и Светозар, защото Светозар си... Моля? Светозар си маже филията. Представете, че си я маже с сладкото нещо или с масло. Маже си я с лъжица, не с нож. Да, защото е 100 пъти по-лесно да мажеш с лъжица, отколкото с нож. Не, аз мажа с нож, той с лъжица. Това е единственият Светозар, който го прави. Да, така като говорим за мазане, може да си поръчате от Jim Beam нещо здравословно, пълно с протеин. Като използвате моя код RAF5 ще получите 5% отстъпка. Предлагам ви този бял шоколад, който тя говореше за него, как си го мажа на филии, или на повеченки протеинове. Също така ви препоръчвам да погледнете останалите здравословни храни и протеини. А за тези от вас, които искат малко по-сериозна тренировка, може да си поръчате от любимия ми продукт, който ви говоря от ден първи. И то е Тор или азотния бустер на Jim Beam с диня. Окей? Okay? В TikTok какво гледах? Защото аз очевидно много неща научавам от TikTok. Края на моят живот е основан на TikTok. Не, чакай! Да, благодарим! Благодарим! Добре, сета! Пристигна сушито. Изглежда невероятно. Чакай да преборя, дали са 34. Това комбо, никога не сме го купували. В принцип ние си купуваме секси комбо. Дали бих си го поръчал отново? Не. Не мисля. Секси комбото е най-яко. Всичко беше много тежко. В смисъл, всяко едно парченце беше много, много тежко и солено. Да. Но, трябва да дадем оценка колко ще дадеш. 4 от 10. 4? Това е много малко. Аз бих му дал 6. Не се мъчи, ще повърне. Нали преди години имаше едно чъби бъни? Сега ще го правя с... суши. Не мога. Yeah! Сколко са ме
Пресъхнали устните. Така, здравейте на всички, това е Заркора, пълния с енергия, след толкова много храна. Добре, не помня как съм се прибрал. Ами да, малко повече ми дойдоха велики здравците мои. Така ли мислиш? Всяко ще хапнем. Единственото нещо, което не сме яли днес. Сладко. Да. По принцип аз не искам да се възползвам от целия клип и от ситуацията, но... Контент. Ето я, о, майко мила, о, майко мила. Какво е това малко заведение? Човек, колко много хора има. Какава гофрета, той. Гофрета тя. Ти взимаш тя с ягода? Да. И аз трябва да се взема. Бъбло ти, чай с макурчета. О, майко мила. Не, изглежда яко. За първ път. Да. Ама не знам дали има топчета вътре. Хвана има топчета. Да, много са готини, нали? Това е захар. Хво? Вътре е захар. Не, дори няма нищо вътре. Мале, като един истински бургазлия. Седнал на улицата. С дънкито, бяла детинишка. Адидаса тук ли е? Адидаса. А, така. Оле, не ми се разваля тая красота. Много вкусен сладолет. Колко е хи. Много е вкусно всичко. О, във Франция сме. Мисля, че е 10 от 10. 9 от 10. Добре. Бъбъл ти. Ми... И сме вече в къщи. Погледнато е реално какво направихме. Сутринта за закуски на Макдоналдс, който струваше толкова пари. Ядохме хепи, който струваше толкова пари. И за вечер ядахме сладко, който струваше толкова пари. Моите сметки ще е някъде към 80 лева, нещо такова. А минало годишното видео, което направихме, всичко за целия ден беше 15 лева, мисля. Тоест 3 или 4 пъти повече сме изхарчили. Да. Надявам се да ви харесало видеото. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Моля ви, абонирайте се. Много сме близо до 100 000 абонати. Не харесвам да се моля за да се абонирате. Просто е безплатно. Така подкрепяте мен и получавате съдържание от видеа всеки ден в петък. Така че, до следващия петък и peace.